Така, тестване. Днес ще говорим за тестване. Или по-точно за юнит тестове, компонентни тестове, както се казва правилно, функционално, интеграционно тестване и там каквото друго има, като част от тестовите процедури. Какво е юнит тестването? Ами общо взето, може да го обясним с някакъв по-прост пример. Например, ако си направим някаква програма, която изпълнява някакъв алгоритъм, да речем, прави изчисления с много големи числа. И в нашия конкретен пример, умножение на много големи числа, по-големи, да речем, от 64 битови. И сме направили алгоритъма, пуснали сме няколко теста с някакви такива крайни варианти, като да речем близки до нулата, близки до най-голямото 64 битово и така нататък. И работи. Оттам нататък почваме да усъвършенстваме тая програма и да я вграждаме в някакви по-големи системи. И в този процес може да се наложи някъде да направим промени по базовия алгоритъм, по съществуващи там функции, методи и така нататък. И какво правим в този случай? Отново си пускаме тези проби, така да ги кажем, с някакви числа. Хората са стигнали до извода, че този процес може да се усъвършенства. Тоест, тези тестове да се унифицират или подавайки като вход на програма на някакви стандартни или от нас стандартизирани данни, като да речем тези примерни много малки, много големи числа, такива варианти близки до нулата, близки до най-голямото 64 битово и така нататък. И в този случай очакваме някакъв резултат да получим. Като да речем, ако пуснем 2 плюс 2 или 2 по 2, очакваме да се получи 4. Юнит тестването е общо взето създаването на тези тестове и пускането им в някаква система, която автоматично ще ги подава като ход на програмата и очаква някакъв изход. Ако изходът е такъв, какъвто сме очаквали, значи програмата работи. Ако е друг, значи някъде сме я счупили. И това нещо, да речем, може да се пуска регулярно. Всеки ден или всяка седмица и така нататък. Това много улеснява откриването на проблеми в софтуера, особено когато се работи в по-големи екипи, където няколко човека пипат по едно и също нещо. Така и сега Павел ще ни каже повече за другите видове тестване и по принцип за тестването. Той има опит с тези неща. Да, значи юнит тестовете като цяло се използват за проверка на някакви компоненти, примерно на някакъв метод дали работи както се очаква, като важно условие за юнит теста е самия метод да бъде изолиран от останалите методи и от външни системи, които потенциално могат да изгенерират някакви резултати, които привидно теста не работи, но реално проблема е да речем в външни компоненти. Там вече се влиза в integration тестовете. И юнит теста общо взето това е наистина идеята, да се подадат някакви параметри и да се очаква някакъв резултат, да се види дали резултат е очаквания, като не се вземат в предвид зависимости от външни системи. Или по-скоро се изолират. Да, изолират се. Има за по-големи системи, понеже не може толкова лесно да се изолират тези неща, така нареченото мокване, в което на определен метод, да речем, който е част от метода, който тествате, но се казва винаги да действа по определен начин. Да. По този начин пък малко по-гъвкаво може да се направи. Integration тестовете са тези тестове, които се изпълняват точно за да се види дали два модула или повече в една по-голяма система работят взаимно, като се свържат тези модули, дали работят както се очаква. Там вече може да се вземе в предвид и външни системи, ако примерно нашето приложение очаква някакви резултати от някакъв сервис или от базата данни. Вече самите колове към тези външни компоненти са истински. Да. И функционалното тестване вече пък е, наобщо казано, се минава в самото приложение се тества и се проверява дали то работи от потребителска гледна точка, както се очаква. Тук се включват примерно някакви UI неща, като валидации, примерно ако се напише телефон, дали ще се покаже червеното съобщение, където се очаква да се покаже това. Те са по-близки до потребителски интерфейс. Да, точно. И това са общо взето трите вида, като за първите два вида обикновено се грижат програмистите, понеже са
повече ориентирани към кода, Да. към архитектурата на самата система, а QA-те обикновено правят функционално тестване, без много, всъщност и black box, както се казва, без да имат идея кода как работи, Да. проверяват дали работи спрямо очакванията по спецификация. Реално. Всъщност тези три вида тестове, които сега разглеждаме, това не са единствените, просто това са тестовете, на които ние се спираме в момента, които най-много се използват. Тоест в разработката на софтуер, без тези тестове общо взето няма как да мине. Тоест компонентно тестване, интеграционно тестване и най-накрая функционалното тестване. Сега много е важно, нали, както ти започна да казваш, коя част от това тестване, кой я върши. Тоест компонентното тестване, функционалното тестване и интеграционното тестване. И пак да кажеш, в смисъл, коя от работата може да я свърши един QA, коя трябва задължително да има девелопър и коя от тези задачи може да се върши и от двамата или по някакъв начин там някакъв такъв блендиран модел, при който и двамата си помагат, или пък човека, който извършва тестовете, трябва да има и двете неща в предвид или да може да ги прави двете. Ами, в принцип, Unit Integration тестовете са пишат програмисти, понеже те имат много тясна връзка с самия код на приложението. Да. А web тестовете, по принцип, или функционалните тестове, също аз понеже най-вече с web се занимавам и по тая причина казах web вместо функционални тестове, се изпълняват по-скоро от QA, като там също може да се стигне до генериране на теста с код вместо ръчно тестване. Има и една сива зона, в която някакъв тул помага на QA, като го записва какво прави и после може да го изпълни отново при нужда. Да, нещо малко подобно на тези тези инструменти, малко, които са в Excel, ги има и за QA-те. Когато функционалните тестове са с код, тогава може да се наложи, примерно, програмиста да помага на QA за самия код на теста. Това са взето. Значи юнит тестове и integration тестове се пишат предимно от програмисти, а функционалните тестове се правят от QA, защото не винаги се пишат, понякога се правят, понякога се пишат зависимо. В смисъл, понякога се извършва на ръката, да кажеш. Друг път може да се автоматизира. Така, и значи за да се извършат тези тестове, нали, изключваме юнит тестовете, има различни инструменти, които са разработени. Да. Например, ако е някаква система сървърна, там има такива инструменти от много давна, докато за неща, които са свързани с потребителски интерфейс, да речем десктоп приложения или пък мобилни приложения, там нещата са малко по-особени, или пък web приложения, където, нали, потребителя трябва нещо да направи, за да се случи друго нещо и да видим какво е станало. Има такива инструменти разработени. За web базираните системи, една от тях е, да речем, системата Selenium, в която могат да бъдат записани последователност от действия, които потребители извършват. Да речем натискане на бутон, нещо там се случва, търси се в рамките на екрана някакъв текст, дали се е появил и, нали, в зависимост от това се разклонява теста. Или става успешен, или неуспешен. Сега в чата някой пусна линкове за системи, които позволяват тестване за Android, т.е. направо на самото устройство или в среда на емулация, да бъде извършени горе-долу същите процедури и за iOS, т.е. за iPhone, iPad и подобни други устройства, също може да се извършват такива тестове. Това, нали, ускорява много процеса. Даже в някои случаи просто го прави възможно, защото иначе става или неефективен, или в някои случаи невъзможен. Сега ви, доколкото знам, работите с някаква точно определена система на... Ами да, ние използваме на Телерик тест студио. Да кажеш двете думи. Ами, то също има възможност да записва потребителя и да изпълнява действията му, но също, нали, може да се използва да се напише код, който реално да ти отвори браузъра и да почне да повтаря някакви действия. Неговия плюс е, че е по-тясно интегриран с продуктите на Телерик, примерно RAD контролите и т.н. И затова го използвам ние, понеже ние главно с тях работим. То е нормално, защото най-лесно за нас. За средата за Android, нали, се използват инструменти, които са специфични за Android. Да, точно. Като цяло, да, тя, нали, войни по-скоро човек трябва да гледа кое му върши работа най-лесно да свърши и да се насочи към него.
Това всъщност е за какво? За веб-базирани приложения? Да, веб-базирани приложения. Да. Добре, за някакви други типови видови тестове? Смяташ, че има нещо, което трябва да споменем? Не, може да се спомене само, че самото тестване, ако не е репортвано както трябва или не се изпълнява на правилния период от време, може също да се обезмисли или пък да забави работа. Примерно ако имаш тестове, които се изпълняват, да речем, прекалено често, може това да е проблем, защото се получава прекалено много информация, или ако, примерно, да речем, QA не опише добре определен бъг, който е хванал с функционалното тестване, също може да е проблем. Като цяло QA-ти, по-рано имаш някаква... Като мит беше, че те са хора, които просто цъкат по някакви екрани и не е нужно да са, примерно, да имат познания по програмиране. Тези неща бавно се променят. Това не искам да го кажа за хората, които мислят да се насочат към тестване и искат да станат QA, че също ще им трябва познания по програмиране. Освен това, може би им трябва малко по-менеджерски умения, защото един QA се очаква също и да почне сам да усеща кога даден бъг е критичен или не, за да може да насочи програмиста, кое трябва да се случи първо, кой бъг да бъде оправен първо. Особено в малки екипи. Значи, ако е голяма фирма, ако е голяма фирма, не е задължително, но кога се работи с малки екипи, QA трябва да изпълнява повечето на роли в този случай. Ние предварително, като говорихме за тестването, стана дума за това как външни системи, да речем една веб-базирана система или една мобилна система, която зависи по някакъв начин от външни сигнали, от външна информация, как това може да забърка процеса на тестване. Защото при другия тип тестване, да речем юнит тестване или функционално, нещата са малко по... Да, там е изолирано и не зависиш от външните системи. Интеграционното тестване, може би това е нещо, за което това е също важно, че в принцип понякога може да се получи точно false positive, мисля, че им казват. Тоест нещо, което изглежда като бъг, всъщност да е временен проблем с отдалечена система. Да речем, ако която не зависи от нас. Данни, която не зависи от нас, трябва базата данни в момента да не е налична и тест, който очаква да се свърши с базата данни, да вземе 5 потребителя от нея, няма да мине, защото базата данни няма, а теста, който проверява, да речем, че ако базата данни няма и връща някакъв вид изключение, ще работи. Което може сериозно да обърка, Значи в конкретния случай можем да предположим какво е. Когато не ти пристигат потребители, знаеш, че не са ти пристигнали потребители, най-вероятно отдалечената база не работи. Има ли някакви похвати или методики, по които по-сложни ситуации да могат да бъдат изолирани или поне по някакъв начин предвидени? Тоест, отдела, който се занимава с тестването, било то QA или програмист, по някакъв начин да разбере, че това нещо всъщност не е проблем на системата, е външен проблем. Има един не много лек начин специално за, може би и програмисти, които могат да го използват в последните. Аз понеже сме Microsoft ориентирани, използвам Visual Studio и там имаше, т.е. отскоро има IntelliTrace се казва, което реално, ако QA докато тества го е включил, то записва и данните в момента, които са и после се изпраща един пакет на програмиста. Когато той използва този пакет, може да види във всички методи текущо състояние на променливите, освен на Stack Trace, който обикновено при изключение се получава. Ти виждаш и всяка една променлива, моментната е стойност при възникване на въпросното изключение. Да, всъщност е доста по-сложен вариант, обаче все пак ти носи някаква информация. Може да намериш какъв е проблем. Примерно, ако просто може да се върнеш да го дебъгнеш много по-лесно, не се налага да го репродюсваш. Да. Всъщност в Android, най-вероятно в iOS, има начин, по който ако възникне критична грешка в приложението, то да върне обратна връзка на разработчика, дори приложението вече да е на маркета. Да, но не съм сигурен. Колегата Ивайло Никол сигурно знае повече от тази тема. Дали запазва също и в момента състояние на промени, защото вероятно не, ама все пак малко, но е още по-лесно, когато можеш да видиш в момента, реално да проиграеш абсолютно същата ситуация, без да се налага да
ръчно да я възпроизведеш, защото понякога не е лесно и дори не е Да. възможно да я възпроизведеш. Да. Сега от тези инструменти, които ви ползвате, Да. може би е важно да се спомене дали са безплатни, ако не, всъщност ако има безплатни, кои са безплатни. Ами не, платени са всичките майки. Аха. Съм мисля, на Телерик те студиото има trial версия, естествено, но като цяло е платено. Мгм. Visual Studio също е платено, но доста голяма част от нещата, които се ползват, могат да бъдат получени по някакви програми или за стартиращи фирми. Тоест, Да. първите N години може да се получат безплатно и вече когато потръгне всичко да си ги плащаш, което според мен е доста справедливо. Да, след като нямат друг начин да си възвърнат инвестицията. Примерно. Мисля, че да. Така, за тестване на веб интерфейс Selenium е безплатно, т.е. свободен софтуер с отворен код. За него, доколкото знам, може да пишеш на тестовете, може да ги пишеш едни HTML таблици, се правят Да, да. най-елементарния начин. Другия начин е с, да речем, с JavaScript. Има нещо като контролер на PHP и на още За C-Sharp, мисля, няколко че има езика. също. Да, най-вероятно има и за C#. Тоест, то е нещо като контролер, който управлява всъщност Selenium, който извършва тези действия върху веб приложението. Значи, аз знам, че със сигурност ще работи на Mozilla Firefox, т.е. когато сме го ползвали, беше направено за Mozilla Firefox. В момента не знам дали го има за други браузъри, най-вероятно го има и за Chrome. Колкото спомням е като плагин за Firefox само. Аха, да. После има там този контролер, който отделно се инсталира вече. Мисля, че може да се използва с други браузъри, но записвачката, да го кажем, мисля, че само на Firefox работи. Да. Добре. Нещо друго усещаш ли се, което... Ами, май не. Мисля, че... Добре. Това видео, след като го запишем и може би нещо да го обработим за звук и за качество, ще го качим в групата, така че там може да продължим дискусията.